Easter. We're so glad that we have such a great crowd here. This is fantastic. My name is Elsa Limbach, and I work with the small children, trying to teach them a little bit about dancing. We meet here every Sunday, so we're really thrilled that we have a growing group of children involved in our program and many new families. So this is very exciting for us. This is a big step forward for our program to have more than 20 children. So this is quite an accomplishment. What we're going to share with you today are some things we've been working on over the last couple of months. Our group is very young. They start from 4 years old up to 9, so they're very, very young students, but I think they're doing a terrific job. So we're very thankful for the help of the parents, of the center, of Pat and Walter, for Holly, for everyone who's involved, doing a great job with us here. My co-partner in crime to say a couple words. Честит празник на всички! Аз съм Ваня Занкина и преподавам на двете групи дечица български език. Искам да споделя с вас, че това са едни много прекрасни деца, изключително умни, изключително любознателни, които имат много добри успехи. И вие сега ще имате възможност да видите това, което те ще представят. Аз бих искала да благодаря на всички родители, които проявяват разбиране за това, че е добре децата да учат български език, да учат български танци и ги водят всяка неделя тук. Благодаря ви на всички и не на последно място, разбира се, искам да благодаря на ръководството на клуба, тъй като благодарение на него всичко това е възможно. И училището по български език и по танци. Благодаря на всички, честит празник и забавлявайте се с програмата на децата. В българския клуб Любим учим, пишем до един. Буквичките вече знаем, четем, пишем и играем. Всяка сутрин в неделя ставаме ставаме с час. Бързо идваме да учим урока, слушаме за вас. Песни, танци, игри, всички имат тук за нас. И артисти сме да се хванеме на вас. Ето нашата програма с група малки и голяма. С малките започваме сега. Хайде да им пляскаме деца.
празник създаден. Лице нови жола. Навлистен козунък хапа малкия юнак. Акция хубав, акция песен с видео месен. Едноцветния чича, като гледани дънца. Младъците всичките Данък, стопа възна скор. Как така да избере, кой бере ще избере? Луна кошница сеца, шайни червени смисълени. Снимайте сега деца, чукайте ги тяскейца. Ходите на вечер пие камбани. Всички на платика тук са съдба. Thank you.
какво ли са приготвили за вас? звънят. Важна вест да известят. Такъв празник се задава. Знам Великден наближава, пролета дойде отново и донесе на света възкръсение Христово слънце, птички и цветя. Пият радостни камбани в градове и в села и отекват размолени над корени поля. Изловени да песа за свикороден ейце, да е цели, и точно щастие да се чуквам за сице. За да бъдем живи и здрави с Божии романи сърца, за чисти мисли и сърца. Отдавна в стари времена се появяват както и сега. Познахте ли какво? Яйца! Аз съм голямо и умно лице. Аз съм по-малко, обаче с сладко сърце.
Аз съм усмихнато и късно яйце. Аз вечно питащо като дете. Те първо живяха в хладилник голям и чакаха някой да каже ам-ам. Мина Цветица Лазаров ден, накрая дойде и великия ден. Ще взема от червената боя, ще бояди съм аз Борак. Ще свети като ярката звезда, ще бъде моя пръв юнак. От синята боя ще взема и в синьо ще го осветя. Небесно облаче поема и носи в себе си мира. Зелената боя спирам и елицата си да украся. На палечен пейзаж спирам земята зелена разсътя. Жълта боя за мене ще грени като види хлад. Слънцето от него ще се смее и ще ме изсъхне. Цвят на слънце и младост на празника аз ви нося радост. Бъдете весели и игриви и с нас вие примерете сили. Отнасям доктор повед на щедрата земя. Сърдечен поздрав и от мен на Бардечвия всеки ден. Вижте колко съм красива като небето сино. Мир да име на земята, болно да растат децата. Аз с червена съм премяна. Здраво урома засмяно. Първо мене осветява, после здраве пожелава. Великден се цъфнало и зеленца червени. Ти са най-нови промени.